отбелязваме 139 години от Съединението на България. Честване ще има в цялата страна. Кулминацията по традиция в Пловдив, където тази вечер ще се проведе и тържествена заря проверка, в която ще участва президентът Румен Радев, който ще приеме строя и ще произнесе слово. В честванията ще участва и премиерът Димитър Главчев. Тържествата започнаха още с нощи от град Съединение. Стотици хора от цялата страна се събраха на мястото, където голямоконарската чета, предвождана от Продан Тишков Чардафон на 5 септември 1885 година, вечерта се отправя към областния град Пловдив, за да арестува управителя на Източна Румелия Гавраил Кръстевич. Тази година празникът беше отбелязан още по-тържествено, защото се навършват и 55 години от обявяването на бившето село Голямоконаре за град. Тържествата продължават и днес. Малко по-късно ще бъде даден старт на традиционния маратон. Десетки ентусиасти всяка година изминават 18 км от трасе до Пловдив, където по обед финишират на площад Съединение.